Здравейте, приятели! Ето, че бързо измина една седмица и е време за най-любимото предаване на всички деца – Талантино! Предаването, в което вие се забавлявате, състезавате, печелите награди. И така, време е за шоу, но преди това да ви представя моят приятел Талантино! А нашият пръв участник в днешното издание на предаването ще бъде Цвети! Здравей, Цвети! Здрасти! Много си красива! Благодаря! Я ми кажи, на колко годинки си? На 7. На 7 годинки и вече си в първи клас, така ли? Да. Добре, готова ли си да започваме състезанието? Да. Добре, знаеш, че в първи кръг задаваме най-сложните въпроси на света. Така че напрегни се малко. Добре. Готова ли си? Да. Я ми кажи, кой е написал българската азбука? Свети, свети Кирил от Методи. Браво на тебе! Братята Свети, Свети Кирил и Методи, които написаха нашата българска азбука. Я погледни там. 1, 2, 3 точки от Талантино за теб. Обичаш ли да спортуваш? Да. Футбол или баскетбол? Футбол. Футбол. Добре, застани тук на дуспата, а аз ще ти подам топката от футболен клуб Пирин. Ей, тук по-близо, по-близо, Цвети. Заповядай, тук, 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 тук. Така, топката от футболен клуб Пирин, която ти трябва да ритнеш много силно и да оцелиш вратата. Готова ли си? Аплодисменти за Цвети. Шут към вратата! О, за малко, нищо. Ела тук при мен. Ела тук при мен. Е, не оцели вратата, но пък шута наистина беше много, много, много силен. Готова ли си за трети кръг? Да. Добре, на трети кръг отиваме на любимото ни колело на знанието. Завърти го силно. И да видим какво има в кутия номер 4. Талантино ще ти подаде кутията. Бъркаш хубаво, бъркаш, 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 бъркаш. Я да видим какъв е въпроса. А! Колко крака има паяка? Я. Помисли малко. 8. 8! Аплодисменти за Цвети! Аплодисменти за Цвети! Браво, Цвети! Аплодисменти за Цвети! Погледни там още 1, 2, 3 точки от Талантино за теб. Сега... Цвети, знаеш, че можеш да спечелиш още една точка, ако ни кажеш някой стих, че или ни изпееш някоя песничка. Готова ли си? Да. Заповядай, микрофона е твой. Първокласник, всичко първо е красиво. Първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Браво! Браво, Цвети, можеш да се поклониш. Поклон, заповядай на твоето място. И след малко ще видим на кое място ще бъдеш в крайното класиране. Следващия наш участник е един много специален господин, а той се казва Дени! Дени, здравей, 5 точки! Ела насам, на колко годинки си? На 6. На 6 годинки! Браво на тебе! А в коя детска си? Ами... В най-хубавата детска на света? Да. В най-хубавата детска на света. Добре, сега готов ли си за първият въпрос? Да. Ти знаеш, че това е много труден въпрос, нали? Да. Но пък можеш да спечелиш 3 точки, нали? Да. Добре, айде сега аз ще задам въпроса, пък ти ще ми отговориш. Колко прави 1 плюс 1? Ами 2. Бро! Значи получаваш, я погледни там, от Талантино. Ей, така се завърти да погледнем. 1, 2, 3. Точки, 3 точки за Дени от Талантино. Сега, готов ли си със спорта? Да. Обичаш ли да риташ топката? Да. А да я хвърляш в баскетболния кош? Ми не. Значи ще играем футбол, така ли? Да. Добре, заповядай там на дуспата. Подавам ти топката. Хубаво се прицели. Аплодисменти. Шут!
И гол! Браво! Дай 5 точки! Хе-хе. Браво на тебе! Я да видим сега още една, две, три точки от Талантино за нашият супер спортист! Готов ли си за трети кръг? Да! Да завъртим колелото? Да! Отивай на колелото на знанието! Завъртаме го силно! Хопалянка! Я да видим какво е скрил Талантино в пета кутия. Бъркай, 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 хубаво, бъркай, бъркай, бъркай. Я да видим въпроса какъв е. Я се обърни напред. А, много хубав въпрос. Я ми кажи, кое е животно, можем да го научим да говори? Започва с па. Кучето. А, кучето как говори? Аф, аф. Добре, а котето как говори? Мяу. Добре, а знаеш ли за едно животно, точно не е животно, е птица. Птица е една много... Папагал. Браво на Дени! Браво на Дени! Я да видим, още една, две, три точки, събира 9 точки. Ще ни кажеш ли стихче или песничка? Не знам стихче. А песничка? Не. Искаш ли да пробваме заедно? Я ела насам, ела насам, ела насам. Сега. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни, стеки ще го победи. Абсолютно заслужена, още една точка за Дени и той събира пълния комплект от 10 точки. Заповядай, Дени, на твоето място. А следващият участник е Вики. Вики, здравей! Здрасти! Здрасти! На колко годинки си ти? На 8. На 8 години, това какво е? Това е втори клас, така ли? Не, трети. Трети клас! Трудно ли е в трети клас? Да. Има ли, пишат ли оценки, шестици, петици, двойки, тройки? Да, много. Много? От кои повече пишат? От шестиците ли, от двойките и от тройките? Двойките и тройките. Трябва да се поправиме, нали? Ще се поправиме ли? Да. Добре. Още нямам двойки и тройки. А, още нямаш двойки и тройки. Добре. Сега, готова ли си за първи кръг? Да. За най-трудния въпрос на света. Да. Добре. Помисли малко и ми кажи, как се казва апостолът на свободата? Васил Левски. Браво на те! Апостолът на свободата Васил Левски и получаваш 1, 2, 3 точки. Сега. Като те гледам, ти обичаш да спортуваш, нали? Да. Обичаш ли да яздиш коне? Да. Да плуваш? Да. Сега какво предпочиташ днеска да правиш? Да яздиш кон или да плуваш? Не знам. Не знаеш. Ами, добре. А какво предпочиташ? Баскетбол или футбол? Футбол. Футбол! Заповядай тогава на дуспата. Ето ти една много специална топка, която е подписана от Светослав Дяков, който е легенда на българския футбол и на Пирин Благоевград. Прицели се във вратата. Шут към вратата! Их! За малко нищо. 5 точки. 5 точки за малко. Града. Но веднага се отправяме към следващия кръг. Към вълшебното колело на знанието. Отивай към колелото. Завъртай го силно. Кутия номер 6. Да видим какво ни е приготвил Талантино в кутия номер 6. Бъркаме хубаво, бъркаме, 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 бъркаме. Бъркаме, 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 бъркаме. Вадим, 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 вадим. Я да видим. Един много сериозен въпрос. Ако вече си кихнал 6 пъти, кое подред ще е следващото кихане? Седмото. Седмото! Браво! Добре, ами има и такива въпроси. Той е от математиката, този въпрос. Кутията с математиката. Я погледни към Талантино. 1, 2, 3 точки от Талантино за теб на нашето вълшебно сметало.
И дойде време за твоето стихче или песничка. Какво ще ни кажеш? Аз не знам. Не знаеш? Искаш ли заедно да се опитаме? Да. Добре. Чакай сега. Да речем. Ало, ало, слънчице, моля, покажи се. На децата, слънчице, моля, усмихни се. Ало, ало, слънчице, моля, усмихни се. На децата, слънчице, моля, усмихни се. Още една точка! Браво! Заповядай на своето място! Отивай бързо на своето място! А тук ще помоля да дойде един страхотен господин. Господин Теди! Здравей, Теди! Здравей. Заповядай тук! Как си? Добре. На колко години си? 8. На 8, това е трети клас, така ли? Втори. Втори. А добре, защо едните, които са на 8 години, са трети клас, па другите са втори? Не знам. Не знаеш. Айде сега ми отговори на следния въпрос. Коя година е основана българската държава? 681. Браво на Теди! Чудесен отговор! Теди, получаваш 1, 2, 3 точки от Талантино на вълшебното сметало. Сега, като те гледам, ти си същински футболист или баскетболист? Какво ще правим? Ще играем футбол или баскетбол? Баскетбол. Ще хвърнаме топката, така ли? Заповядай тук пред коша. Ела по-напред, по-напред, по-напред. А така, прицели се хубаво. Аплодисменти за Теди. Стреляме към коша. Оооо! За малко, нищо, ела Теди. Ела тук, следващия път ще оцелим, нали така? Добре. Ми да отиваме към вълшебното колело на знанието. Искаш ли? Отивай да въртиш колелото. Силно завърти колелото. Опалянка, кутия номер 5. Я да видим Талантино какво ни е приготвил в кутия номер 5. Бъркаме, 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 бъркаме. Можем да извадим едно лище. Добре. Сега слушай много внимателно. Отпуши ухото. Колко крака има стоножката? Стоножката? Стоножката. Я сега пак чуй, ама внимателно. Колко крака има стоножката? 100. Верно ли? Еми да, някои имат по-малки, някои по-много. Ама повечето са с 100, така ли? Еми да. Еми тогава верен отговор за Теди. Браво на Теди! Браво на Теди! Теди, получаваш още 3 точки от Талантино. 1 точка, 2 точки, 3 точки. Yeah! Готов ли си да вземеш още една точка от последния кръг? Yeah. Да кажеш стихче или да изпееш песничка? Стих. Добре, заповядай. Питат ли ме де зората ме огряла първи път? Питат ли ме де земята, що най-люби на света? Тамо аз ще отговоря. 10 бели дунав лей, де от изток черно море се бунтува и светлей. Тамо де се възвишава гордо стара планина, де Марица тихошава и Тракийска равнина. Българио, драга мила, земя пълна с добрини, земя, що си ме кърмила, мое поклон приеми. Браво! Браво, Теди, получаваш още една точка от Талантино. Аплодисментите на публиката, отивай на своето място. Ще помоля тук при мен да дойде една госпожица Дани. Айдете! Нали, Дани? Нали си, Дани? Добре. Кажи ми сега нещо повече за тебе, Дани. Аз съм Йорданка Илиева на 6 години. Така, и какво? Ходиш ли на училище, на детска градина? На училище хода. Госпожата слуша ли? Да. Кара ли се? Не. Пише ли двойки? Не. Много добра тая госпожа, бе?
Да. Добре, сега я ми отговори на първия въпрос от първият кръг на нашето състезание. На коя дата започваме да ходим на училище? Кой месец? Силно, не се притеснявай. Сеп? 15 септември. Чакай сега, айде сега го кажи, ама много силно. 15 септември. 15 септември! Браво на детето! Браво! Браво! Ами, сега, в училище спортувате ли? Да. Играете ли народна топка? Да. На ластик играете ли? Да. Добре. На футбол играете ли? Да. На баскетбол? Не. Не. Значи избираш футбола, така ли? Да. Айде тогава заставай на дуспата. Готова ли си? Гледай да оцелиш вратата. Аплодисменти! Силен шут към вратата! И гол! Браво! Браво! Страхотен удар направи точно в центъра на вратата. Отиваме ли към колелото, към вълшебното колело на знанието? Отивай да завъртиш вълшебното колело на знанието. Още три точки от Талантино за теб. Завъртаме колелото силно. И отиваме към кутия номер 3 да видим Талантино какъв въпрос ни е приготвил. Бъркаме, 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 бъркаме. Хубаво разбъркваме, браво. Ела насам, ела насам. Много романтичен въпрос. Знаеш какво е романтичен? Да. Браво на тебе. Кога можем да видим звезди на небето? Когато стане тъмно. Когато стане тъмно. Отличен отговор и още три точки на сметалото от Талантино за теб. Готова ли си да прибавиш и последната десета точка? Да. Ще ни кажеш ли стихче? Да. А песничка? Не. Добре, айде стихче, ела тук в средата, силно с най-силния глас. Най-накрая настъпи денят. Цяла сутрин от ражда треперя, първи клас съм и всеки видя колко много поразнах от вчера. Имам синчанта най-после и аз, няма страшно, че тяло ме скрива. Не е леко да си първи клас, но се чувствам безкрайно щастлива. Браво на тебе, дълго стихотворение, много хубаво каза. А сега застани тук, защото дойде време за край на днешното издание на Талантино и искам да поканя всички участници в днешното предаване. Сега, я да преброим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Със 7 точки е... Аплодисменти за Цвети! Цвети, заповядай тук при нас! Заповядай! Тук, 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 тук! Една красива усмивка! Също така, със 7 точки е... Теди! Заповядай, Теди, при нас с красивата усмивка. След това тук трябва да дойде Вики! И при нас моля да заповяда Дени! Сега да погледнем на таблото. Имаме две деца с 10 точки и две деца с 7 точки. Първо ще направим една игра на дарт, за да разделим трето и четвърто място и след това първо и второ място. Госпожице, заповядай тук на червената точка. Заповядай. Вики, заповядай. Ей, тук на червената точка. Връщай се ти, връщай се при приятелите. Ето ти една стрела. Хубаво се прицели, гледай да бъде точно в центъра. Аплодисменти! Ох, леле! За малко, добре, заповядай си на мястото. Теди, заповядай при мен. Ето ти на тебе една стрела. Ей, тук на тази точка застани. Хубаво, хубаво. А така, прицели се. Стреляй! Браво на теб! 60 точки! Ела при мен. Застани. Ето тук, сега ти си на трето място и двамата кандидат-шампиони. Заповядай, Вики, ей тук.
Така, готова ли си за играта на дартс? Прицели се хубаво, внимателно, аплодисменти и стреляй! Охо! Много високо! Много високо, добре. Ела тук. И заповядай. Ето ти една стрела. Ей, тук застани на червената точка. Силно стреляй! Браво на тебе! Браво на тебе! 30 точки. Застани тук най-отпред. И така, скъпи приятели, аплодисменти за тези талантливи и красиви деца. Силни аплодисменти за Цвети, която получава своят подарък от Талантино, за това, че много знае. Силни аплодисменти за Теди, който също получава своя подарък от Талантино. Силни аплодисменти за Вики, която също получава своят подарък от моя приятел в игрите, в учението и в веселието Талантино. Дани също заслужава силни аплодисменти и естествено своя подарък от Талантино! Победителят в нашата игра, Дени, получава тази футболна топка. Тази футболна топка на футболен клуб Пирин. Тя, виж, има автограф, виждаш ли? Да, тя е подписана от Светослав Дяков. Един много добър футболист. Но освен тази топка, ще получиш специално от него едно послание, което е специално към теб. Разбрали ме? Също така и подарък от Талантино! Е, надявам се, че днешното издание на Талантино ви хареса. Довиждане до следващата седмица. Бъдете усмихнати и щастливи!